Тук сме родени. Тук сме двамата. И се обичаме града, може ли? Смятате ли, че има нужда от някаква промяна? Ами вижте какво сега. Някой промяна трябва да има, някои хора трябва да си ходят, защото ще отидете на тая улица, пред киното горе, която улица води за пазара, Баба Тонка. Ще си изпочупите краката, сега не съм ходил скоро, всичките плочки разкопани, ужас. Ти виж градината, бе? Да, искам да не за градината, какво да кажа, аз ти казвам какво е. Градината Да. толкова никога не е била замърсена. 5 туалетни има, една не работи. Тръгнете сега по края, там в храстите, ще види само, че ходят. Колко всичко мирише. Той нещо не било. Туалетни има са направили нашите бащи и деди тук. Ние си, това е варна ли аз съм. Съм тук роден, баща ми, 5 братя, всичко 5 туалетни имаше тук. 1, 2, 3, 4. 5 са. 5. Една не работи. Една не работи. После, те тук с тук първо с коленцата, пенсионерите няма да ходят зад казиното. Те не им чупят пейките, не им тук трябва да се махнат, тук да им направят някъде. Ще гласувате ли? Ще гласуваме. Защо? Само за президент сега ще гласувам. Не ги одобрявам. Но защо ще гласувате? Ами, президента смятам, че доста работи ще оправи. А вие? Плевна ли е? Защо ще гласувате? Абе, какво да ви... Йорданов. За кого? Няма да гласувам за Йорданов. Нямам че за кого, защо? Ами, сега чуваме тук нищо, ама не съм сигурен. На по-големите хора всички деца учат навънка. И дават по колко хиляди евро на месец. Виждате ли в София някой от министрите? Всичките деца навънка, те които бяха тук, ето, ние не знаем от Варна къде са парите от океанския риболов. И да не говорим и много други работи. Вие сте малки, не знаете. Сега, нали, ние видяхме и германци, видяхме и руснаци. Германия с жена не пипна. Ето тук. Ще дойде, ще яде чест. По тая улица само бяха ресторанти. Чакай сега ждата пак. Има къде такова бе? Рай беше тук. Рай. Един не посягаше едно цвети, всичко беше рай. Да. Виж какво стана. Никой не полива градината. Тези баните, кабинка се вътре се влича, ама в чистота беше. А сега всичко е съборено. Всичко. Ясно. Мерси много. Имаше и моста с 5 етажа. Скачахме от там, от 4 от 5 етажа. Корабчета отиваха до Галата по разписание. Отиваха корабчета до този село, което е в езерото. До Белослав отивах. Да, отиваше корабчета. Абе, какво да ти кажа? Няма е тая Варна, бе, няма. Той нещо тук място не можеш да намериш. Става 7 часа, той най-много работиш в казиното. Ами той да. Ами тук е горе на моста, ресторанта. Да. Мерси много. И се играеше, знаете ли, светлините светиха. Играеха младите хора. Хорсей, всеки знае. Абе, весела работа, джаз да свири. За кмета? Какво? Не, това е аполитично. Сега той... Защото кмета от комунистите го избраха, втори път от СДС-то, третия път не отраля, сега 4-ти път. Аз и родителите му познавам, и него познавам още той. Съдия беше малко време, след това областен беше и 30 години ще ги изкара така. Времето си много. Време е да заминава. Ти се